Каква е причината да сме на това място днес? Тук сме се събрали отново всички жители и гости на село Долище, защото единственият път, който води до селото, продължава да бъде в това безобразно състояние, въпреки обещанията от община Варна, че ще извършат спешен ремонт, че ще запълнят по-големите и по-опасни дупки. Това беше това обещание? Обещанието беше дадено в началото на месец февруари, като срокът беше до средата. Четвъртък ни помолиха за отсрочка до края на месеца. Тук сме, за да потвърдим категоричността си, че няма да се откажем, докато пътят не бъде ремонтиран изцяло. Но на първо време държим на аварийния ремонт до края на месеца. Последни данни, кога е правим последния ремонт на тази отсечка? Няма последни данни кога е правен ремонта. От общината заявиха, че повече от 20 години лично те не са полагали никакви средства за поддръжката на този път. Назад в годините, на добра воля, община Аксаково, въпреки че не е на нейна територия, извършваха някаква частична поддръжка, но в последните 3 години и те вече ни отделят средства за поддръжката на пътя.